Маските стават задължителни и на открито от четвъртък. Над 1000 са заразените у нас през последното денонощие. България вече е в червената зона на Европа по отношение на COVID-19. Къде и какви други мерки ще бъдат въведени, подробностите след малко. И още в посвета и у нас. Заради случай на COVID-19, президентът Румен Радев прекъсна посещението си в Естония. Ще бъде ли поставен държавният глава под карантина? За мен това е пример за активно мероприятие. Широко отваряме устата, езика напред, казваме Хубаво. Колко дни след контакт с болен или носител на COVID-19 е добре да си направим PCR-тест? Екзекуторът на френския учител е предлагал пари на ученици, за да му покажат кой е преподавателят. Момчето казва, че е получило 300 евро на банкноти по 10. 15 са вече задържаните за жестокото убийство. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте. На 20 октомври аз съм Даниил Михайлов. От четвъртък отново задължителни маски и на открито. Мярката се налага, след като прескочихме психологическата граница от 1000 нови случаи на ден. Карантината ще бъде намалена на 10 дни. Сериозен недостиг на медици на много места в страната. Капацитетът на болниците е до голяма степен запълнен, а най-много пациенти в тежко състояние са приети в реанимации именно днес. Училища няма да бъдат затваряни. Онлайн ще учат само отделни паралелки, потвърди и днес образователният министър. За първи път заразените с COVID-19 у нас в рамките на денонощие са над 1000. 1024 са дали положителни проби. От направените над 4400 теста положителните са 23,2%. 6 области вече се намират в критичната червена зона с над 120 заразени на 100 000 души население. Освен Търговище и Благоевград, притеснителен е вече броят на положителни за коронавирус в Софияград, Габрово, Шумен и Сливен. В други 14 области в оранжевата зона броят на заразените вече е между 60 и 119 на 100 000. В зелената зона е само една област – Видин. След като ситуацията през април там беше критична, заразените сега са под 20 на 100 000. Сега с подробности включваме репортера ни Майя Димитрова. Добър вечер, Майя. Здравейте! Новината от днес. Ще трябва да носим маски на открито от този четвъртък. Те ще бъдат задължителни до края на ноември, освен ако епидемичната обстановка не се промени и случаите за денонощие не намалеят значително. Решението бе обявено от здравният министър в Ловеч. По-рано днес се проведе среща на експертните съвети на епидемиолозите и инфекционистите. Те също подкрепят въвеждането на мярката, като я определят като възможно най-леката. Карантината също ще бъде намалена от 14 на 10 дни, но само при липса на симптоми. Подробностите в репортажа. Ако мерките се спазват стриктно, здравните власти очакват заболеваемостта да спадне с 30%. А ако броят на заразените намалее видимо и процентът на положителните тестове се задържи под 25, носенето на маска на открито може да бъде отменено и преди края на ноември. Ще дадем един ден възможност на българските граждани да се снабдят с маски. Има вече достатъчно количество навсякъде. И считаме, че от четвъртък заповедта утре ще стане факт и маските на открито ще бъдат задължителни за всички. Пак искам да дебело да подчертая, че преследваме медицински цели. Нашата основна цел е да намалим броя на заразените български граждани, за да може по-малко от тях да постъпват в лечебни заведения, респективно и по-малко от тях да умират в лечебни заведения. От четвъртък ще има промяна и в срока на карантиниране.
ще бъде намалена карантината от 14 на 10 дни при липса на клинични симптоми на 10-я ден. Двойно се увеличила заболеваемостта в страната в сравнение с началото на октомври. Това показва анализ на Центъра по заразни и паразитни болести. А според Европейския център за контрол върху заболяванията, към днешна дата страната ни вече е преминала границата от 120 заразени на 100 000 души население. Това означава, че сме в червената зона на Европа. Последните 7 дни само в София новозаразените са близо 2000 души. В няколко от големите болници в столицата обявиха, че вече нямат свободни легла. От днес са разкрити 20 допълнителни легла в две частни болници в столицата. Според здравната инспекция, за сега леглата са достатъчно. Ситуацията в страната също е усложнена. Шуменската болница продължава да е в критично състояние заради недостиг на медици. Въпреки призива за помощ, никой все още не е изявил желание да лекува пациенти с коронавирусна инфекция. Трябва да има някакви нормативно разписани правила, задължителни, които да... При които да има възможност да работим заедно всички лечебни заведения. Столичната здравна инспекция също търси доброволци. Те ще помагат при въвеждане на данните в информационната система и ще прозвъняват контактните лица. В Добрич търсят микробиолози за диагностика с PCR-тестове. Всички проби от областта сега се пращат във Варна, но това забавя с дни установяването на положителните случаи. Общината е готова да разкрие лаборатория, но няма персонал. Ние разполагаме всичко на всичко с 4 лаборанта, които се чудим понякога къде по-напред да изпратим. Студенти от Медицинския колеж в Благоевград ще могат да карат стажовете си в болницата в Гоце Делчев, която е препълнена, за да помагат на медиците. Ако се налага, ако има нужда, ще поема риска и ще отида. Не може да оставиме пациентите, нито пък семействата. От РЗИ и Благоевград обявиха, че поради изчерпан лимит, утре няма да издават направления за безплатен PCR-тест. Днес имаме най-много пациенти в тежко състояние в реанимация от началото на епидемията. Почти 90 души и тенденцията е нагоре. Продължаваме да бъдем на пето място по смъртност в Европа. Починалите станаха вече повече от 1000 души от март до този момент. Рекорден и тревожен е броят на заразените медици днес. Всъщност над 70 души. Благодарим ти. Обобщение на Майя Димитрова. Един от важните въпроси, които всички си задаваме, кога е най-добре да си направим PCR-тест при контакт с заразен? Препоръчително е тестовете да се правят на четвъртия ден след рисков контакт с болен или носител. Това препоръчват в клиничните лаборатории и около това мнение са се обединили повечето от тях на специална среща в Лекарския съюз. Необходимо е време, за да може вирусът да се изяви и да бъде уловен от теста. Затова избързването е излишно усилие. От друга страна, лабораториите са претоварени с работа. Репортаж на Мария Чернева. Опашките тук се вият от рано сутринта и не са единствените. Клиничните лаборатории, в които се правят PCR-тестове, са на ръба на капацитета си и едва успяват да обслужат клиентите си. И те често се налага да обикалят цяла София. Една клиника, втора опашки, няма никаква организация. Да. На места записват от днес за петък. Освен дългите опашки, сутрините вече са студени. Истинско изпитание и за другите болни, които трябва да си правят изследвания. Погледнете назад главата. Широко отваряме устата, езика напред, казваме Тестове има предостатъчно, доставките са редовни. Проблемът е в ограничения брой кадри, които могат да ги правят. Тъкмо бяхме поотдъхнали от гръцката трагедия. Проблема дойде от пробите, които са положителни. Кои са преобладаващи? Преобладаващи са контактите. Да. Реално пациенти, които са с оплаквания, са по-малката част от тези, които се изследват. Готово. Сложете маската. Имам като колега, който е контактен и хората, които сме в обкръжението на този човек, моментално отиваме на PCR. За да не се блокира работата на всички, на среща в Лекарския съюз лабораториите прилагат да се препоръчват тестове не по-рано от четвъртия ден от контакт с носител или болен. Защото прекалено ранното изследване дава един с висока степен на вероятност фалшиво отрицателен резултат. Отрицателен резултат не защото
пациента не е заразена, защото просто количеството вируси, които в този момент евентуално биха се намирали в носоглътката му, е прекалено малко, за да бъде хваната. И не е необходимо веднага след първия контакт да се тича за PCR тест. Освен това, в лабораторията наблюдават много случаи, в които дори контактни в семейството за по-продължителен период са отрицателни. Затова е добре да се прецизира и времето, и рисковете. Коронавирус и политика. Президентът Румен Радев прекъсна посещението си в Естония и се върна с делегацията си на летище София. Естонската президентка съобщи днес, че е получила информация, че Радев е имал контакт с COVID-заразен преди пристигането си в страната и затова програмата му за деня е отменена. По информация на Посветил нас, заразеният с коронавирус е шефът на военновъздушните сили. От президентската администрация по-късно съобщиха, че държавният глава, цитирам, няма контакт с лице с установен към конкретни момент положителен резултат от тест за коронавирус. Десислава Маркова е на летище София с още информация. Добър вечер, Деси. Под карантина ли е президентът? Добър вечер. Все още нямаме потвърждение от президентството на такава информация, но здравният министър днес каза, че президентът попада в обхвата на контактните лица и според заповедта трябва да бъде подложен на карантина. Това, което мога да ви кажа още е, че този човек, който всъщност е с положителен резултат, вие вече казахте, шефът на ВВС, генерал-майор Димитър Петров, е бил заедно с президента, както и с министъра на отбраната Красимир Каракачанов и щаба на отбраната на обществено събитие в петък. След това се е почувствал недобре, направил си е тест за коронавирус и той се оказал положителен. Според здравният министър, всички тези лица са били уведомени още в неделя за това, че тестът е положителен. Това, което мога да ви кажа още е, че самолетът кацна тук около 18 часа. С кацането си президентът показа отрицателния си тест, направен вчера в Естония и каза, че се чувства чудесно. Вижте хронологията в следващия репортаж. Президентът Румен Радев внезапно прекрати визитата си в Естония, след като вчера той прие символично от своя естонски колега Керсти Кайлюлайт домакинството на инициативата за регионално сътрудничество Три морета. За днес бе насрочена среща между двамата държавни глави, която не се състоя. На Фейсбук страницата си Керсти Кайлюлайт написа, че Радев е бил в контакт с лице, диагностицирано с коронавирус. Държавният глава на Естония допълва, че след като информацията е пристигнала в Талин, са взети всички необходими мерки и българската делегация е била изолирана в хотела. Днес през секретарятът на държавния глава разпространи съобщение, в което се казва, че не е имал контакт с лице с установен към конкретния момент положителен резултат за коронавирус. Посочва се още, че при пристигането си в Талин той е дал отрицателен PCR тест, а на българската делегация не е налагана карантина. Наложи се здравният министър да обясни ситуацията. На 16-ти в петък той е бил в контакт с генерал Петров. А на 18-ти генерал Петров е бил с позитивиран тест за коронавирус. По информацията, която имаме, знаем, че президентът е бил уведомен от началника на отбраната, адмирал Евтимов. На 16 октомври държавният глава Румен Радев беше на празника на военновъздушните сили с командира на ВВС генерал-майор Димитър Петров, който два дни по-късно бе диагностициран с COVID. В тържествата участваха още министърът на отбраната Красимир Каракачанов и началникът на отбраната адмирал Емил Евтимов. Техните тестове са отрицателни, но остават под карантина. Теста, който е отрицателен за COVID-19, също става въпрос за контактите, които сме имали с генерал Петров, командира на военновъздушните сили, по време на празника на военновъздушните сили миналата седмица. Това наложи да се самокарантинизирам за няколко дена, докато си направя теста. Здравният министър обясни как ще се процедира с държавния глава след пристигането му в София. В момента, в който кацне, той попада в обхвата на заповедта като контактно лице. Той ще бъде поставен под карантина, ще му бъде предложено да му се направи PCR тест на летището и докато излязат резултатите от PCR теста, той ще бъде поставен под карантина. При кацането си в България, държавният глава определи ситуацията като активно мероприятие срещу него. Искам да благодаря на моите доброжелатели в България, които дълбоко загрижени за моето здраве, за здравето на моите колеги президенти, за моите международни изяви, побързаха зад гърба ми да представят
пред естонската страна своята версия за контакт с COVID-19. За мен това е пример за активно мероприятие. Радев отрече и да е бил под карантина в Талин. Противно на спекулациите, нито аз, нито моята делегация, нито вие, знаете най-добре, сте били поставени под карантина в Естония. От началото на кризата с COVID-19 аз съм в непрекъснат контакт с хиляди хора навсякъде по страната, но стриктно спазвам всички здравни мерки. И не съм имал проблем, нямам такъв и сега. В рамките на по-малко от седмица имам два теста. Във вторник за Гърция първият и вчера, за да са спокойни моите домакини в Естония. И двата теста са ми отрицателни. Журналистите получиха справка, че тестовете на президента са отрицателни. Екип на РЗИ посрещна тук делегацията с полета, който кацна около 18 часа, както ви казах. Беше предложено на всички от делегацията да си направят тест веднага на летището. Само 4 са се отзовали, 2 от тях е екипът на БНТ, който се прибра днес. Деси, благодаря ти, Деси Слава Маркова, за прекъснатото посещение на президента Румен Радев в Естония. И отново към картината на епидемията в страната. Нови 2 медици от комплексния онкологичен център във Враца са заразени с COVID-19. Лечебното заведение е единственото в региона, което обслужва онкоболните от цяла Северозападна България. Николина Генова е претърпяла онкологична операция преди около 2 месеца. Сега отново идва на преглед и предполага, че ще я приемат в отделението. Притеснява се обаче, че в онкологичния център има още заразени медици. Аз разбрах, че нещо лекарът тук беше болен. И трябва да се пазиме. Да се пазиме стригно. Да няма нищо. Да не се разболеете хората. Въпреки, че вече 10% от персонала на лечебното заведение е под карантина, Николина ще може да бъде лекувана, защото в онкодиспансера вече е създадена необходимата организация. При 200 медицински кадри, без 10% да работим и да обслужваме, защото ние сме и социално заведение. Хората тук пред поликлиниката пътуват и идват от всякъде. Пътуват с автобуси, пътуват с различни превозни средства и ние сме длъжни да ги обслужим. Пациентите могат да бъдат спокойни, че няма да се заразят с коронавирус в лечебното заведение. Провежда се дезинфекция както трябва, разполагаме с достатъчно лични предпазни средства и всеки трябва да бъде отговорен. От здравната инспекция няма да налагат никакъв по-сериозен режим на лечебното заведение, а ще се подобри контрола чрез специално обучени екипи. Ние сме предвидени или за другата седмица обучение на тези екипи по контрол на инфекциите, за да те да предприемат основните противоепидемични мерки и ние да проконтролираме и да коригираме, ако е необходимо. Според специалистите, броят на заболели от коронавирус медици в лечебното заведение намалява. За сега има само един заразен пациент, но няма данни това да се е случило по време на преглед или престой в онкологичния център. За пореден ден Пловдив е втори по брой заразени в страната. За последните 24 часа положителни за коронавирус са още 109 души, сред които директор на училище и 5 лекари. За да се предотврати разпространението на заразата, в града се извършват засилени проверки, спазват ли се противоепидемичните мерки. Къде, кой и какво проверява и най-вече има ли нарушения, ще научим от Деница Турньова. Добър вечер! Добър вечер. Нарушение, разбира се, има едно от тях, сватба в заведение на закрито, ще видите след секунди. Колкото до проверките, те се извършват от съвместни екипи на РЗИ, полицията, инспекцията по труда и агенцията по храните. Следи се основно за носене на маски в магазините, в градски транспорт, за наличието на дезинфектанти, както и за нужната дистанция между хората. Днес всъщност влезе в сила и заповедта на областния кризисен щаб за недопускане на повече от 100 души в големите търговски обекти. Ние се намираме пред един от големите хипермаркети в Пловдив и както виждате в момента, опашки няма и ситуацията е спокойна. А какви нарушения откриха и нашите екипи, които бяха заедно с проверяващите, вижте в репортажа. Още в първото заведение, в което влязоха инспекторите от агенцията по храните, се оказаха неканени гости на сватба. От заведението твърдяха, че не са в нарушение. Повече от 10 човека на маса няма.
Плюс това има и деца на масата, които не влизат в тази бройка. Не сме съгласни много с вас, защото това разстояние между масите не е спазено от метър и половина-два. Вие сте малко, не малко ми сте в нарушение. В друг търговски обект служители на здравната инспекция влязоха в словесен сблъсък с клиенти, които са без маски. Поканете го да напусне магазина. Така маска не се носи. Шлем си носете. Значи ли космонавти да станем? Моля? Да станем космонавти. Такива са изискванията, господин. Да, ето маската би на муцуната. Проверките продължиха и в хранителните магазини. В търговския обект оказа се, че в момента на проверката е развален дезинфектанта, който е поставен на входа на магазина. В повечето вериги се спазват набелязаните мерки, обясниха още инспекторите. Част от търговците обаче смятат, че ограничаването на броя на клиентите в обектите им няма да има резултат. И че тази мярка трябва да се прилага и в нощните клубове. Как ще работят те, ще стане ясно утре, когато управителите на баровете и дискотеките в града ще имат среща с представители на областния кризисен щаб. Оттам обаче са категорични, че ще се следи навсякъде за спазването на набелязаните мерки. Освен в областния град, ще бъдат засилени мерките и проверките в всички на територията на всички 18 общини, дори ще стигнем и до най-малките населени места. Продължават и засилените проверки за носене на маски в градския транспорт в Пловдив. Въвеждат вечерен час за непълнолетни в Гоце Делчев от утре. На всички под 18 години се забранява излизането от 21 часа до 6:30 сутринта без основателна причина. Влиза в сила и забрана за провеждането на тържества на закрито, като сватби и кръщенета в следващите две седмици. Причината – масово неспазване на мерките срещу коронавируса и големият брой заразени в областта. Не се предвижда цялостно затваряне на училище, заяви образователният министър, и днес ще се карантинират отделни паралелки, а при достигане на критичните стойности ще се прилагат локални мерки. 2 ноември ще бъде неприсъствен ден за ученици и учители заради Деня на будителите, 1 ноември, който е в неделя. Там, където имаме клъстери, най-обезпокоително. Към днешна дата в средно училище Свети Седмочисленици в Търговище изглежда най-тревожна ситуацията. Затова там училището взеха решение, предложиха ми, аз одобрих, пъти 12 клас временно се обучават в електронна среда. Няколко области са на прага на червените стойности, така да го кажем, така че и там следим ситуацията, но като цяло няма да се вземат по рестриктивни мерки. Трябва да се спазват сегашните. Призоваваме за по-стриктното им спазване. От утре Университетът за национално и световно стопанство преминава изцяло на онлайн обучение за една седмица. На фона на епидемията от коронавирус има недостиг на противогрипни ваксини в аптеките в страната. Въпреки че са се записали в списъци на чакащи още преди месеци, голяма част от хората не успяха да си купят ваксини. Каква е причината? Ще ни каже Цанка Николова. Добър вечер. Добър вечер. Още в първия ден, в който ваксините бяха доставени в аптеките, те свършиха. Днес имаше хора, които отново търсеха ваксини и тук в тази столична аптека, но отговорът най-често беше: ваксини няма, няма и да има. Едва 3 души са успели да си купят ваксини, а подобна е ситуацията и в друга. При списък от 250 чакащи, едва 5 ще успеят да се здобият с ваксини. Иначе в сравнение с миналата година ваксините в аптеките са с 10 000 повече, но и това не се оказва достатъчно. Причината е, че търсенето значително се увеличило. Не се очаква да има и нова доставка на ваксини. Вижте още. 3 ваксини са ни доставили на планираните ни 300. И за съжаление не очакваме нова доставка от тях. Този отговор получаваха хората, които днес търсиха противогрипни ваксини в тази столична аптека. Едва 2% от всички желаещи обаче успяха да си я купят. Хората обвиняват нас, но реално фармацевтите нямат никаква вина за това. Вина има структурата на фармапазара, защото сега търговците на едро, които си внесоха ваксините, реално си ги разпределиха по тяхните аптеки. Ваксини липсват в голяма част от аптеките у нас. Според фармацевти, доставеното количество е напълно недостатъчно на фона на търсенето в условия на епидемия. По моя информация разбирам, че 70 000 ваксини са внесени, 10 000 са изкупени от болниците, за персонала на болниците. Около такова количество е отишло в ДКЦ-тата и медицинските центрове, изкупени от тях, където пациентите могат да си поставят.
Днес стана ясно, че при някои лични лекари вече са пристигнали и ваксините по програмата на Министерството на здравеопазването за възрастни хора на 65 години. От утре те вече ще могат да ги поставят на пациентите. Ситуацията в Европа. Лондонското летище Хитроу от днес предлага платени тестове от нов тип за 80 паунда с резултат до 1 час за пътници до Хонг-Конг и Италия. Целта на съживяване на въздушния трафик след удара, нанесен от епидемията, европейските страни прибягват все по-често до въвеждане на вечерен час, забрани за придвижване и групови събирания под натиска на коронавируса. А папа Франциск произнесе първата си молитва с маска. За COVID в Европа разказва Мартин Гицов. Папа Франциск се появи с маска за първи път на публична проява. Молитва за мир в римската базилика Санта Мария и на Рачели. До сега светият отец ползваше предпазното средство единствено в колата на път за седмичната аудиенция във Ватикана и търпеше критики в социалните мрежи. Тест, известен като LAMP, се предлага на Хитроу срещу предварително записване онлайн и паричен превод, но само за заминаващи. Изследва се слюнка, резултатите излизат много по-бързо, отколкото при PCR, защото пробата не отива в лаборатория. Редица държави обаче не признават LAMP тестовете и държат на PCR. Надеждата е повече държави да променят правилата си. Авиоиндустрията силно подкрепя начинанието и признава, че тестовете винаги са били ключово условие за подновяване на пътуванията. Британски учени планират да заразяват съзнателно доброволци между 18 и 30 години, получили експериментална ваксина, за да ускорят разработката на успешна формула. При одобрение тестовете може да започнат през януари. Гръцкото правителство се отказа от плановете си да разреши зрители на стадионите от 31 октомври. Това би било погрешно послание към обществото, отбеляза премиерът Мицотакис. Властите в испанския регион Каталуния наредиха намаляване с 50% на наймите на търговски обекти, затворени принудително заради пандемията. Обекти, които работят при намален капацитет, ще получават отбивка от найма с процент равен на ограничението. Испанското правителство обмисля налагането на вечерен час в Мадрид, като във френските големи градове. Заради обществена съпротива, португалският кабинет се отказа от гласуване в парламента за задължително сваляне на мобилно приложение за проследяване. То предупреждава за среща с човек с положителна проба. Инсталирам на телефона си каквото искам, защото той е мой. Отнемането на тази свобода чрез закон е нещо сериозно, което трябва да се преосмисли. Вотът трябваше да се състои в петък заедно с задължително носене на маски на улицата, което обаче остава в сила. Социална тема. Сега пенсиите до година няма да бъдат преизчислени върху по-висок доход, защото държавата не разполага с толкова пари. Това заяви социалният министър Деница Сачева. Днес надзорният съвет на НОИ утвърди проектобюджета на държавното обществено осигуряване за до година. Какво е заложено в него? В студиото е Милена Кирова. Здравей! Добър вечер! С над 14 милиарда и 840 милиона лева ще разполага общественото осигуряване през 2021 година. Достатъчно пари за пенсии само от вноски няма от години. Отново от години дефицитът се компенсира с пари от държавния бюджет. Но нека да погледнем към промените, които се готвят от 1 януари 2021 година. Минималната пенсия за стаж и възраст ще нарасне, виждате, с 50 лева и ще стане от 250 на 300 лева. Повод за радост ще имат и възрастните с най-високи пенсии. Максималният размер се увеличава от 1200 на 1440 лева. От 1 юли 2021 година всички пенсии ще се увеличат с 5%. През първите 3 месеца на 2021 година се предвижда и всички пенсионери да продължат да получават по 50 лева към своите пенсии. Какво мислят синдикати, работодатели, а и самите пенсионери, вижте. Днес Йордан има късмет. Печели на шах. За това, което е печелил, докато е работил, получава 350 лева пенсия. Разчита и на децата. Пенсионерите в България не са добре. Хората с малки пенсии трябва да получат по-голямо увеличение, отколко хората с максимални пенсии. Не всичко е справедливо, но заради това имаме управници да мислят. Като справедлив модел, така социалният министър определи предвиденото за до година увеличение на пенсиите. Към момента 250 лева спрямо 1200 лева максимална пенсия, съотношението е 4,8, точно същото съотношение ще запазим и в следващата година, така че няма такава опасност да нарушим пенсионния модел и да направим така, че хората, които са се осигурявали с по-дълъг стаж, да се почувстват ощетени. Увеличението на минималните пенсии действа демотивиращо, казват работодатели. По този начин казваме на младите хора като вас,
няма нужда да се осигурявате, защото утре ще дойде време, ще получавате същата пенсия, каквато получават и другите, които не са се осигурявали. Това не е добре. Промяна в заплащането на втората година от майчинството няма да има. Остава 380 лева на месец. Биляна изчислява за какво биха изстигнали. 380 лева са крайно недостатъчни, но имайки предвид, че един пакет памперси струва 20 лева, можете да си представите, като сложим дрешки, като сложим храна и така нататък. Още повече в големите градове, където има проблеми с детските градини, и майките са принудени да си гледат децата втората година. От друга страна, плащането не е адекватно на това. Министърът обясни. Така се стимулира връщането на работа. И възможностите, които даваме за отглеждане на дете през новите инвестиции, които ще се правят и в детски градини, и в възможностите да се дават допълнителни средства, и в детските добавки, които също, нали, ще бъдат универсални от следващата година. В крайна сметка ние внасяме осигуровки за майчинство във всяка една година от трудовия си стаж. Хубаво е просто през цялото време на майчинство да се получава това, което сме си платили предварително един вид. Парите за втората година от майчинството не са увеличавани от 2018 година насам. Предстои бюджетът на общественото осигуряване да се разгледа от социалните партньори и Министерския съвет, преди да стигне до обсъждане и гласуване в парламента. Милена Кирова, за промените при пенсиите до година. Благодарим ти. За 104-та вечер продължават протестите в София. Исканията остават непроменени. Николай Минков е на място. Добър вечер, Ники. Добър вечер. 104-тият протест започна с призив за сваляне на маските, тъй като според протестиращите това противоепидемично средство за защита от COVID не действа, само създава бактерия. По-рано днес от отровното трио поканиха на работна среща всички извън парламентарни политически сили с цел изработване на мрежа от правила за гарантиране на честни и прозрачни парламентарни избори. Мотивите са, че досегашният изборен процес неколкократно е бил опорочаван от управляващите, а в същото време правозащитните правораздавателни органи не са взимали никакви мерки. От отровното трио заявиха още, че след изработването на тези предизборни и изборни правила, те ще бъдат публично огласени, за да може всеки един гражданин да се запознае и дори да даде свое мнение по въпроса. А иначе малко преди 20 часа движението тук, триъгълника на властта, бе блокирано, но по булевард Дундуков движението на моторни превозни средства и в този час се осъществява без проблем. Ники, благодарим ти. Информация на Николай Минков за протеста в София тази вечер. Конституционният съд допусна за разглеждане искането на президента Румен Радев за обявяване за противоконституционно решението на Народното събрание за създаване на временна комисия за разглеждане на проект на Конституцията. Държавният глава сезира съда с мнението, че една от задачите на временната комисия, а именно да предлага нови промени в Конституцията, противоречи на основния закон и че промени в вече внесен проект за нова Конституция може да направи само Велико Народно събрание. Как френските власти реагираха на убийството на учителя, което разтърси страната? 15 души са задържани. Сред тях са 4 ученици, за които се предполага, че са помогнали на извършителя да разпознае жертвата си. Разпоредено е затварянето на джамия заради насаждане на омраза. Учителят Самюел Пати загуби живота си, защото показа карикатури на Шарли Ебдо в час по свобода на словото. По тези улици, в близост до училището, където преподава Самюел Пати, неговият екзекутор предлагал пари на ученици, за да му покажат кой е учителят, използвал карикатурите на Шарли Ебдо, като пример за свободата на изразяване. Синът на тези родители също бил там. Синът ми бил на автобусната спирка, когато негов приятел се приближил и му казал: «Погледни този човек, даде ми пари, за да му покаже кой е господин Пати». Колко пари му е дал? Момчето казва, че е получило 300 евро на банкноти по 10. До момента са задържани 4 ученици, за които се предполага, че са помогнали на извършителя да идентифицира учителя, вероятно срещу заплащане. Около 15 души са арестуваните. Разследването стига и до клуб по борба в Тулуза, на който бил член екзекуторът на учителя Пати. Подобно на 18-годишния младеж, около 40% от записаните там се оказват с чеченски произход. Същият клуб е обект на разследване на телевизия Франс 2 през март заради съмнения за радикализация.
Не субсидираме този клуб. Той само е предоставен за ползване и никога не ни е изглеждал проблемен. Не присъстваме на тренировките и това не е от нашата компетенция. С извършителя се свързва и джамия в парижко предградие, която ще бъде затворена за 6 месеца. Поисках от местните власти затварянето на джамията в Пантен, защото нейният имам е разпространил съобщение с призив учителя да бъде сплашен и е дал адреса на училището. А часовете, заради които Самюел Пати плати с живота си, са част от учебната програма от 2015 година и обхващат различните образователни степени. Преподавателите се ръководят от препоръки за материалите и начина на преподаване. Те може да включват изложби, филми, но също и карикатури, включително тези на Шарли Ебдо. В началото на октомври Френското образователно министерство публикува последна версия на препоръките за часовете по цивилизация и свобода на словото. В 100 страници се прави опит да се разгледат най-деликатните случаи. По време на трагичните събития около Шарли Ебдо, например, такъв е запазването на минута мълчание в клас, което потенциално е причина за напрежение. В писмо до България Европейската комисия изрази опасенията си по отношение на режима за предоставяне на гражданство срещу инвестиции. Брюксел иска от София допълнителни подробности за това. Българското правителство разполага с един месец, за да отговори на писмото, след което комисията ще обмисли следващите си стъпки. Брюксел започна днес наказателни процедури срещу други две държави, Кипър и Малта, във връзка с техните схеми за предоставяне на гражданство срещу инвестиции, наричани още схеми за златен паспорт. През юни тази година Европейският парламент призова държавите членки да премахнат възможно най-скоро всички съществуващи схеми за гражданство или пребиваване срещу инвестиции. Полицията в София провери група мигранти от Афганистан край джамията Баня Баши. Чрез видеонаблюдението групата е забелязана да седи в археологическите находки до молитвения дом. На място веднага е изпратен полицейски екип. Установени са 9 мъже, които притежават документи за пребиваване у нас, тъй като все още са в процедура по кандидатстване за получаване на статут. Снимките, които виждате, са на фоторепортера ни Десислава Кулелиева. Апелативният съд в Бургас остави за постоянно в ареста шофьора на тира, участва в катастрофата край Лесово на 9 октомври. Преди седмица окръжните магистрати в Ямбол също наложиха най-тежката мярка за неотклонение задържане под стража на 51-годишния молдовски гражданин. Днес обаче Бургаският апелативен съд не уважи жалбата му за по-лека мярка с мотива, че може да се укрие или да напусне страната. При тежкия инцидент край Лесово загинаха 3 души, 16 бяха ранени. Първоначалните данни сочат, че тежкотоварният камион е бил паркиран на пътното платно без включени светлини, а идващият за него пътнически бус се е врязал в него. И още на тема пътища, въпреки че движението на електрическите тротинетки официално влезе в закона за движение по пътищата, все още липсва статистика колко нарушения и инциденти се случват с тях. Лична статистика обаче си водят лекарите, които казват, че все по-често по успешност при тях стигат хора с травми след катастрофа с тротинетка. Причините, според шофьорите, в репортажа на Татьяна Йорданова. Той е един от първите притежатели на тротинетки в София. И като такъв, в началото вероятно е събирал чудени погледи. Сега има куп истории за инциденти, разминали се на косъм. Факт опасно е. Факт за повечето хора, каращи тротинетки. Проучване сред тях показва защо често се отказват да се качат на тротинетка. Липса на инфраструктура, липса на адекватно внимание от страна на шофьорите най-вече. Лекарите вече са чували тези причини, защото последствията от такива истории обикновено стигат до тях. Травмите са доста неприятни, свързани с загуба на зъби и с тежки наранявания, които могат да останат трайни дефекти. Затруднение в движенията на очите, двойно виждане. С такива травми до спешното стигат и непълнолетни, защото минималната възраст за каране на тротинетка е 16 години и шофьорска книжка не се изисква. Ако някой търси причини за инцидентите, може най-лесно да посочи именно тази. Не. Причините преди всичко са неспазване на законовите разпоредби. Незнание на основните закони. От чия страна имате предвид? От всички. И от страна на шофьорите, които не зачитат тези нови участници в движението, и от страна на някои движещи се с тротинетки, които решават да излъжат системата. С тротинетките, които можем да вземем от улицата, няма как да злоупотребим, защото те могат да вдигат максимум 25 км в час. Но, за съжаление, има хора, които си купуват по-скъпи тротинетки и така могат само с едно мобилно приложение да манипулират скоростта.
За сега процентът на тези хора е малък и те са работа на полицията, която има право да ги санкционира. Но дори шофьорите на тротинетки да са абсолютно изрядни, за тях важи още едно неписано правило. Ако са на електрическа тротинетка, то са и трудно да бъдат видяни от другите участници в движението. И независимо дали са в право или не, винаги трябва да съобразяват дали някой би могъл да ги види. На това златно правило разчита и Васил. И вероятно за това е успял да заобиколи всички рискове от инциденти. История за жестокост и милосърдие, стрелба от упор по бездомно куче в столичния квартал Манастирски ливади. При това съвсем близо до детска площадка между блоковете. Животното е в критично състояние в ветеринарна клиника. Какво се знае за извършителя и как млади хора са помогнали на тежко раненото животно? Репортаж на Зоя Валинова. Стефан Лазаров открива простреляното куче в локва кръв и в безпомощно състояние. В началото си помисля, че кучето е блъснато от кола, защото той изглеждаше много зле. На следващия ден едва разбрахме, че кучето не е блъснато глава, е стреляно по него няколко пъти. Предполага се, че оръжието е пушка, не се знае точно, но на рентгена се виждат самите съчми. 7 пъти е простреляно кучето. Младежите занасят раненото животно в ветеринарна клиника, където веднага му преливат кръв. Аз въобще не се замислих, веднага отидохме с моето куче и взеха кръв от моето куче, за да могат да я прелеят на пострадалото. Аз съм доброволец към две организации за спасяване на кучета и това е всекидневие. И затова силно се надявам зоополицията съвместно с другата полиция да си съдействат и да разберат кой е старецът. Животът на кучето все още е в опасност. Дори и да премине критичният период, за него ще са необходими грижи, тъй като няма да вижда добре и да се движи нормално. За последните два месеца рязко се увеличи посегателството на животни и то с огнестрелни оръжия. И моето мнение е, че човек, който стреля по животни, е на крачка от това да стреля и по хора. По закон, жестокостта спрямо животни се наказва с глоба до 5000 лева и затвор до 3 години. Поглед към космоса. Космическият апарат на НАСА напуснал планетата ни преди 4 години, ще кацне за няколко секунди върху астероид на 330 милиона километра от Земята. Целта е да бъде взета проба, която ще бъде изпратена за изследване на Земята. Контактът между сондата Осирис-Рекс и астероида Бенну трябва да се случи тази нощ. Най-нетърпеливите могат да го проследят на живо на сайта на НАСА след 1 часа българско време. При достигането на астероида апаратът ще засмуче проба от 60 грама до 2 килограма. Изпълнението на мисията ще достави на Земята най-голямото количество извънземен материал. Връщаме се отново към водещата тема. Днес носенето на маските, които от четвъртък стават задължителни и на открито. Това е един от въпросите и на предаването референдум тази вечер. Кои са гостите в предаването, ще разберем от Добрина Чешмеджиева. Добър вечер. Добър вечер. Допитването, за което говорите и вие, направено специално за нашето предаване тази вечер. Близо 61% посочват липсата на достатъчно медицински специалисти като основен риск за справянето ни с коронавируса от тук нататък. А над половината виждат като най-голям проблем за разпространението на COVID-19 липсата на дисциплина у хората да спазват мерките, да носят маски и да спазват дистанция. Как да се организира по-ефективно работата на всички болници и да се мотивират лекарите? За това ще говорим с професор Асен Балтов, с Андрей Марков, с доктор Деян Попов и с професор Григор Димитров предаването ни, което, знаете, започва точно в 21. Добрина Чешмеджиева за предаването Референдум тази вечер. И в края на емисията поглед към времето и спорта. В студиото вече са Павлета Терзийска и Нора Шопова. И пак аз да кажа, много студено беше, тази сутрин беше така. Да очакваме ли обаче затопляне? Здравей! Здравейте! Да, така е. Вчера бяха първите есенни слания, днес и първите отрицателни температури тази есен. И утре сутринта ще бъде много студено, но акцентът вече можем да поставим върху силно намалената видимост от мъгли и инверсионната облачност. Много подробности след минути в прогнозата. Акцент в спорта тази вечер е българското участие в Лига Европа. Нора? Точно така. В спорта очаквайте какви са притесненията на треньора на ЦСКА Стамен Белчев преди срещата с Клуж от Лига Европа в четвърта, както и подробности за официалния апел на ръководството на други участник в турнира Лудогорец относно мерките за безопасност на стадионите. Благодарим ви. Още новини ще намерите на сайта ни, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посвети у нас. Хубава вечер. Довиждане.